прогнозата за времето на Анастасия Стойчева. След полунощта станет страната ще е разкъсана. Към сутринта от запад тя ще се увеличава. Отначало ще бъде предимно средна и висока, но и по-около и след обяд ще се развива купеста и купеста дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни, в отделни райони интензивни валежи, придружени с кръметежици и временно усилване на вятъра. Очакват се и градушки. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще са от 23 до 28 градуса.